Гледате новините на канал 3 в неделя, 29 март. Аз съм Аника Димитрова. 8 са починалите от коронавирус у нас. Последната жертва на заболяването е жена на 51 години. Общият брой на заразените достигна 346 души. Последна информация за разпространението на COVID-19 в страната обобщаваме сега. Още 8 нови случая на COVID-19 са потвърдени, всички са в София. Така заразените в столицата вече са 214. От всички диагностицирани с коронавирус в България, 125 са настанени за лечение в болници. 13 пациенти са интубирани. Има младеж в момента, 37 годишен, млад мъж, който е интубиран в Света Ана. И това е... Аз няколко пъти обяснявам да не се изгражда в обществото отношение, че, видите ли, само възрастните боледуват и умират. Не, и младите хора боледуват и могат да, наистина да загинат, особено след като протече такъв сценарий, както зададе въпрос вашата колежка, като свършат апаратите. Обмисля се затягане на карантинните мерки. Следващите мерки са да се движат с... такава декларация и в града. И това е най-вероятно следващата мярка, която вече е обмислена и е въпрос на време да бъде въведена. Сред заразените са 17 медицински лица. Засегнати от вируса вече има и в редиците на полицаите, които денонощно дежурят на контролно-пропускателните пунктове на входовете и изходите на градовете. Излекуваните пациенти станаха 14. От Александровска болница един, от Пирогов един и от Бургас един. От Пещера има изписани, там знаете, че имаше приети болни, които са с коронавирус. Доказан, изписани са двама за домашно лечение, но още нямат отрицателни проби, но са с добри клинични показатели. Тази сутрин почина 51-годишната жена с COVID-19, която беше хоспитализирана в болницата в Благоевград. Тя стана осмата жертва на вируса у нас. Пациентката е страдала и от астма. Късно снощи в лечебното заведение почина и 74-годишната й майка. Възрастната жена също беше диагностицирана с коронавирус. Пациентката е страдала и от хронична белодробна болест и хипертония. Вчера в Благоевградската болница почина и мъж на 55 години от Банско. От щаба в Банско изпратиха писмо до медиите, с което заявяват, че мъжът е дал една положителна и една отрицателна проба за вируса, като негативната е от PCR-теста и според тях той не е жертва на COVID-19, а смъртта му е настъпила следствие на усложнение от инфаркт. От Националния оперативен щаб обаче още вчера бяха категорични, че при отрицателна и положителна проба се счита, че има заразяване с коронавирус. Освен това пациентът е проявил всички симптоми на болестта. Така заключението на специалистите е, че в случая категорично се касае за жертва на коронавирус. Стартира нова онлайн платформа за набиране на доброволци, които да се включват в борбата с коронавируса в България. Тя е в подкрепа на Националния кризисен щаб. Разработена е безвъзмездно. Колко са доброволците в страната, къде и как могат да окажат своята помощ, ще разберем сега от Мария Чавдарова. Ситуация на извънредно положение, страната ни има нужда от все повече доброволци. Новата платформа доброволец.bg е разработена след направено проучване за добрите практики, които биха могли да се използват не само за борбата с COVID-19 в световен мащаб. При зареждането на платформата кандидатите ще трябва да отговорят на 11 задължителни въпроса. След като завърши регистрацията, заявката им е приета с имейл за потвърждение. От този момент кандидатът е на разположение на кризисния щаб. Селекцията ще се извършва от щаба, който единствен има достъп до платформата. По този начин ще са защитени и личните данни. И сега страната ни разполага с доброволци. В момента те са малко над 3200 души. Най-активни са хората в по-големите областни центрове, като София, Пловдив, Варна и Бургас. Всички доброволци са обучени, подготвени и екипирани –
да реагират в кризисни ситуации, като пожар, защита на населението след бедствия и аварии и оказване на първа до лекарска помощ. Предвид извънредното положение в страната заради епидемията от COVID-19, доброволците ще могат да се занимават с дейности, свързани с приемане и предаване на сигнали от възрастни и трудно подвижни хора, както и подкрепа на областните контролно-пропускателни пунктове на входно-изходните артерии. Голяма част от тях ще бъдат включени и по границите. А хората на първа линия, които имат най-голяма нужда от доброволци, са, разбира се, медиците и лечебните заведения, социалните служби, регионалните здравни инспекции и полицията. Всеки желаещ да помогне може да се регистрира на адрес доброволец.bg. Информация на Мария Чавдарова. Благодарим ти. Кметът на София Йорданка Фандъкова се включи в доброволческите инициативи в София. Заедно с екипи столичният кмет достави храна и лекарства на хора в нужда. Тази седмица с най-необходимото са били снабдени 165-ма възрастни хора. Доставки по домовете се организират от началото на епидемията. 40 човека от дирекция аварийна помощ и превенция, 18 служители на дирекция транспорт, 28 доброволци от доброволното формирование на София и 27 доброволци от Българския червен кръст и граждани всеки ден отговарят на обаждания и носят храна по домовете на столичани. А столично заведение раздава безплатна топла супа и хляб за всеки нуждаещ се. Мястото е квартал Красна Поляна. Жестът е насочен към възрастните, които нямат възможност да си закупят обяд. Кухнята на ресторанта предлага безплатна храна всеки ден между 8:30 и 10 часа сутринта. Възрастните над 60 години могат да се възползват от благотворителния жест. Идеята е на собственика и на управителя на заведението. А причината? Осложнената обстановка покрай извънредното положение. От 60 години нагоре дори хора идват с лична карта на някой родител, защото той не може да дойде. Тук имаме един адрес в Красна Поляна, двама 80 годишни старци. Ходиме всяка сутрин и им носиме супичка и хлебче, защото път те не могат да дойдат, те с двамата живеят. Кухнята се старае да предоставя разнообразно меню всеки ден и за всеки вкус. Еми единия ден е примерно леща с питка, боб с питка, пилешка с питка, супичка с една питка. Както на много други заведения за бързо хранене, така и тук се спазват препоръките на Националният оперативен щаб за социална дистанция, а именно 2 метра разстояние между хората на опашката. Това е най-важното, да се спазва тази дистанция от 2 метра, защото това е нареждането и на ХЕИ, и на щаба, и на всичките, които работиме с клиенти. Спазваме всички условия, ръкавици, санитарни маски, дезинфектираме заведението. Ръководството на заведението опитва да популяризира инициативата с помощта на социалните мрежи, чрез Столична община и от уста на уста. Видях го, сега го видях на табелката. Много приятно ми стана, като го видях, да. Така, разказвате ли на ваши приятели от квартала? Ще кажа на който мога. 300 грама. Пред канал 3 от столичното заведение споделиха, че не за първи път организират подобна социална инициатива и ще продължат да помагат с каквото е необходимо. 10 000 лева гаранция ще плати мъжът, нарушил карантината си в София. Той беше задържан за 72 часа, след като при полицейска проверка се оказало, че не си стои у дома. Лицето се е завърнало от чужбина и е трябвало да остане вкъщи 14 дни, съобразно условията на обявеното извънредно положение в страната. Още след пристигането си на летище София, пътника е отказал да подпише предоставените му формуляри за карантина. Той е дошъл от Швеция с полет през Франкфурт. При проверката на органите на реда се оказало, че не се намира на постоянния си адрес. А в столицата днес бяха наложени глоби на хора, които безцелно се разхождат в паркове и градинки.
До крайни мерки срещу струпването на хора в паркове, градинки и в морската градина прибягнаха в община Бургас. За да се ограничи събирането на жители от различни възрасти, кмета на Бургас разпореди вдигането на всички пейки, където се наблюдава струпване на хора. Цяла седмица полицейски екипи с високоговорители по този начин разпръскваха струпалите се възрастни хора по пейки и разхождащи се групи в морската градина. Мерките се оказаха недостатъчни с първите слънчеви лъчи в съботния ден. Затова кмета на Бургас предприе други мерки. Всички пейки в парка в съботния ден трябва да бъдат дигнати, събрани на едно място. Събирането на пейки продължи и днес, ще продължи и през следващите дни. Сигнали за събиране на хора постъпват непрестанно и по горещите телефони на общината. Колкото повече ограничения създаваме така, че да не се събират хора в близост един до друг, толкова повече се отделим от този пик на разпространение на заразата в града. Общият брой пейки, които имаме на територията, са 2200. Това са на територията на града, паркове и публични такива пространства, където се събират много хора. За вчерашния ден успяхме около 250 броя пейки да приберем. Докато за някои мерките са крайни, то други одобряваха методите на местната власт. Младите звънят, че бабите се събират. Ами наистина се възмущавам, защото аз и детето ми стоим вкъщи 15 дена, докато те са на пейките, без маски, без нищо. И детето ми откача вкъщи. Да, но ние сме двете, ние сме събрани никъде. Ходихме до Сарафово с колелата и се прибрахме. И двете сме в покъщите си от две седмици. Когато на няколко пъти казах, че има голям риск да се заразите, да не говорим, че и по смисъла на новия закон може да бъде наложена сериозна санкция, ми се отговаря, че разбира се, със смях, понякога с нецезурни думи. Към днешна дата 14 са случаите с доказан COVID-19 на територията на областта, като 4 са в инфекциозното отделение на Бургас. Под карантина в областта остават общо 1919 души. И Пловдив търси различни начини да накара жителите на града под тепетата да си останат вкъщи. Сирените в 11 града да бъдат използвани по време на епидемията от коронавирус. Това предложение направи до Националния кризисен щаб директорът на полицията в Пловдив, старши комисар Йордан Рогачев. Идеята е чрез високоговорителите хората да бъдат призовавани да не напускат домовете си. Националната система за ранно предупреждение и оповестяване работи в 11 града в страната. Ограничението да се излиза без основателна причина се налага във връзка с очаквания пик на заболяването с коронавирус през следващите две седмици. Със заповед на директора от понеделник се спират отпуските на всички служители на дирекцията на МВР в Пловдив. Целият състав ще бъде ангажиран да следи за стриктното спазване на противоепидемичните мерки в града и населените места в областта. Мерките се затягат по искане на кмета Здравко Димитров. Скоро изтича 14-дневната карантина в Банско. Курортът е под пълна блокада заради епидемията от коронавирус до края на месеца. Броени дни до края на наложената пълна карантина, жителите на Банско с нетърпение очакват падането на блокадата. Бизнесът тепърва ще започне да се възстановява, а загубите трудно могат да бъдат изчислени. Въпреки това, банскалии смятат, че строгата мярка е била навременна и необходима. Положението е, как да кажа, относително спокойно. Процесът на карантина е в действие. Карантината, съгласно заповедта на министъра на здравеопазването, е до 31 март включително. Това е вторник включително. Разбира се, ние очакваме указания оттам насетне какво ще се случва. Имаме някакви опасения, че ако карантината отпадне, тук ще има движение на външни хора, което считаме за неправилно и се надявам ние да бъдем в състоянието, в което са в момента областните центрове с ограничен достъп, нали, при най-необходими и неотложни задачи, които трябва да изпълняват хората, т.е. когато имат нужда от лекарска помощ, когато отиват или идват на работа. Следи се за спазване на карантината. Хората са достатъчно отговорни и сами преценяват, че това е необходимо.
Как виждате развитието на бизнеса след карантината? Разбира се, че бизнесът ще понесе загуби. Мисля, че в този смисъл държавата ще окаже помощ на тези хора. Защото в Банско, съгласете се, нямаме само туристически бизнес, хотели и ресторанти. Имаме предприятия от малък и среден калибър, които в момента не работят. Затворени са пътищата към Банско от Добринище, Разлог и село Баня. Заради епидемията от коронавирус, 14 дни влизането и излизането от града е напълно забранено. Около 15 контролно-пропускателни пункта са разположени на всички изходи на града. Полицейски екипи, облечени в защитни костюми, проверяват влизащи и излизащи. Заради двуседмичната карантина, напускащите Банско по неотложни причини се проверяват за температура и попълват декларация къде отиват. Превозните средства на шофьори се дезинфекцират щателно преди влизане и излизане от града. Банско е първият град в страната, който беше напълно затворен заради епидемията с COVID-19. Крутите мерки бяха обсъдени и приети, след като бяха регистрирани 3 положителни проби само за един ден, и то на лица, работили в ски зоната и в увеселителни заведения в курорта. Всички болници у нас, които ще приемат за лечение пациенти с коронавирус, са определени с заповед на здравния министър. В тях се обособяват различни отделения за неосложнените случаи, както и за пациенти в тежко състояние. Готови ли са общинските болници в Павликен и Горна Оряховица да приемат заразени с COVID-19? Разказваме в следващия репортаж. В Великотърновска област 4 многопрофилни и една белодробна болница ще лекуват пациенти с коронавирус. Лечебното заведение в Горна Оряховица разполага общо с 87 легла във вътрешните инфекциозни отделения за неосложнените случаи и с още 6 реанимационни легла в отделението по анестезиология. Болница в Горна Оряховица има готовност да приема такива пациенти и приема пациенти, които до този момент са били съмнителни при приемането и до тук всички са се оказали с отрицателни проби от референтната лаборатория. Има издадени съответните заповеди, има място осигурено, където да бъдат приемани при спазване на всички мерки за дезинфекция и лични предпазни средства за персонала. Община Павликени и болницата са в процес на закупуване на допълнителни преносими респиратори. Между 13 и 20 легла ще имаме готовност с кислородни апарати, респиратори. И има кислородни апарати в интензивно отделение. Отделно тези, които ще закупим сега, са, нали, по-малки, преносими, но по думите на лекарите, да са напълно годни и ще свършат работа. Трудността ще бъде да ангажираме част от персонала на новопрофилната болница, който трябва да се жертва и повече от месец да не напуска сградата на болницата. От общинската управа ще се действат и за организацията и реда в лечебното заведение при кризисни ситуации. Общината ще се действа за изграждане на самите прегради, оформяне на помещенията, да не се пресичат човеково потока. Ще осигурим, разбира се, и жива охрана при настаняване на болни, защото знаете как се получава, най-вече с хора от ромските квартали. При постъпване на един болен, целият род увисва на входа на болницата. Всички лечебни заведения са в готовност да преглеждат и изследват пациенти със съмнения на COVID-19, насочени от спешна помощ личните лекари и кабинетите по неотложна помощ. Общият брой на леглата, определени за тях в Великотърновска област, е 310. Електронното обучение ще бъде приравнено. Още е рано да се говори за изместването на датите на матурите и кандидат-студентските изпити. Това заяви в предаването Беновска пита образователният министър Красимир Вълчев. По думите му сега се мисли с 2-3 седмици напред. Изпитите на седмокласниците и 12-класници са по-важни, тъй като са свързани с кандидатстване. Да. Насочване към училища, към гимназии, съответно към висши училища, тези след 12-ти клас матурите. Mm-hmm.
ще се вземе съгласувано решение с всички страни да се отложат приемните кампании, ако това е необходимо, ако продължи повече време, то най-вероятно има такава възможност да продължи повече време карантината, така че това, което може да се случи, е едно изместване във времето. След 7-ми клас по същия начин, но те не могат да бъдат отменени тези изпити. Това означава да нямаме външно, да нямаме съпоставими оценки, които да... Питахме студенти, които са кандидатствали за бригади в щатите. Платили са, тази година, взели са визи... Тази година е различна. Всичките ни планове се объркват за пролетта. Се надяваме, че лятото ще се възстановят. Ще се възстанови нормалния живот. Най-важното е сега да... Разбира се, че няма да се възстанови изцяло, напълно, без загуби. Най-важното е сега да се спазват мерките за социална изолация. Има време за всичко. Щом за 3 дни успяхме да минем към електронно обучение. И то не само ние, други страни до голяма степен го направиха. Ще можем да вземем решенията, които са пред нас и след 2 месеца и половина. Ситуацията на извънредно положение е повод за бизнеса да измисля креативни мерки за справяне с последиците от карантината. Какъв е добрият пример, за да се намалят загубите в икономиката? С български бизнесмен, развиваш дейността си във Франция, разговаря Мария Чавдаров. Стефан Радев има собствена фирма във Франция. С екипа си се занимават със създаването на софтуер, който да бъде в помощ на фирмите, като предоставя по-добра организация на всичко необходимо за воденето на успешен бизнес. По този начин по-лесно могат да бъдат засечени и поправени на време пропуските. Заради кризата с COVID-19, софтуерът се разпространява безплатно, за да бъде от полза на колкото се може повече фирми, включително за бизнеса в България. Това е една областна система, която има възможност да се работи от разстояние и да генерира всички документи, които са свързани с бизнеса. Това е първото нещо, което трябва да има една фирма, за да се организира и да прави организация. За съжаление, доста от бизнесите в момента са в застой. Но просто шефовете на фирми трябва да построят един път и много по-бързо да стъпят на крака в последствие. А за мерките, които френското правителство взима с борбата срещу коронавируса, Стефан Радев споделя. Спазват ли се карантинните мерки? Спазват се. Повечето хранителните магазини само след обед. Примерно сутрин, когато излезеш, няма жива душа по улиците. Запасяват ли се хората с храна, защото тук масово това се случва? Управителите на фирмите получават по имейла такива указания как да помагаме на служителите си. И лично аз им бях казал, че няма нужда от презапасяване, няма нужда от такава паника да се създават. Магазини няма да затворят така или иначе. Собствениците на фирми отправят поглед към края на карантината и се надяват бизнесът да поеме обичайния си ритъм възможно най-бързо. Потвърдените случаи на COVID-19 в света са малко над 670 000. Починалите от болестта са 30 000, според информацията на здравните власти в 201 държави по света, засегнати от коронавируса. Само в последните 24 часа заразените са се увеличили с над 92 000. Испания отново регистрира рекорден брой починали – 838. Жертвите на коварното заболяване в страната достигнаха 6520. Според здравните власти в страната расте и броят на заразените. С 8189 общия им брой вече е 72248. Най-много инфектирани има в столицата Мадрид – 21520. Въздушният превозвач на страната обяви, че ще изпрати самолет от Сарагоса до Шанхай, за да донесе още от най-необходимите консумативи за медицинските работници. Това ще отнеме 33 часа. Властите отново предупредиха, че е от изключително значение за спиране на разпространението на болестта да се спазват всички рестрикции за социална изолация.
Италия регистрира 889 починали, с това общия брой от началото на епидемията на 21 февруари в страната достигна 10023. В болниците в страната са настанени 26 000 души, от които 3856 са под грижите на медиците в интензивните отделения. Само за едно денонощие във Франция починаха 319 заболели от коронавируса. В болница са 17260 пациенти. В реанимация са 4273. Властите в страната прогнозират, че това е само началото на качването на заболеваемостта. В борбата си за ограничаване на епидемията, стратегията на правителството се основаваше на укрепване на възможностите за реанимация на болниците, осигурявайки повече защитна екипировка на фронтовия медицински персонал, както и стриктно спазване на ограниченията за социални контакти. В страната има остър недостиг на защитни средства, маски, ръкавици, костюми и оборудване. Това породи гняв както сред медиците, така и сред пациентите. Полицията и пожарникарите също изказаха тревога. За да облекчи недостига в цялата страна, Франция поръча над 1 милиард маски за лице. Властите в Португалия се подготвят за пикът на епидемията в страната. Според данните на Здравното министерство, това ще се случи следващия месец. Заразата ще затихне в края на месец май. В страната са регистрирани 5170 заболели и 100 починали. За да спре разпространението на вируса, президента обяви извънредно положение на 18 март. То е в сила до 2 април, но по всяка вероятност ще бъде удължено. Очаква се това да бъде обявено на 31 март, когато има среща между политическите партии и държавния глава. Според източници в Лисабон, удължаването ще бъде поне 15 дни. Съединените щати регистрираха 121117 случая на COVID-19 и 2010 починали. Данните са на Института Джон Хопкинс до 22 часа в събота вечерта. Най-засегнати са Нью-Йорк, щатите Вашингтон и Калифорния. По време на брифинг президентът Доналд Тръмп заяви, че обмисля да сложи под карантина Нью-Йорк, но по-късно от Белия дом обявиха, че мярката не е наложителна. Така се разделяме новините в развитие. Следете и на сайта ни канал3.bg. Спокойна вечер, останете вкъщи с програмата на канал 3.